снимам. Здравче! Здравче! Здравко! Абе, чакай да, че нощи пя аз дупето. Кажи ми утре ти какво имаш? Кажи ден. Макуин, че е тортата, ама обърни се към Война и кажи Макуин кола. Здравко! Макуина. И за какво е това Макуин? Защо имаш ти утре Макуин? Какво имаш да, мамо? Кажи ми на колко години ще станеш утре? С думичка кажи. Нищо няма да кажа. Кажи на две. Кажи на колко годинки ще станеш утре? Снимай кобратчо, него снимай. На 2. Не на 3, на 2. Той са глези. Застани до коврат, Война, да вас снима. Той са глези. Аз клип правя. Няма здравко да влиза. Кобрата, тук че си са глезиш.